Здравейте, приятели! И добре дошли в един сарал, който аз реших да направя. И... там виждам овце. Супер! Супер. И тук имаме някаква пещера. Добре, anyway, сега. Много се радвам, че ако гледате това клипче, значи сте влезли в моя канал. Иначе вече мога да качвам и по-сериозни клипчета, като пирсинг блоу и такива работи. Просто ако гледате това клипче, напишите в коментарите каква игра сте да играя. И аз ще видя. Защото моят папът не е за много игри. И зато. Моля ви просто не хейтвате клипа. Аз не съм толкова зле. Сега ще убия тази игра. Искам болната ти, ама нямам ножица. Аре. Е сега втората. I believe I can fly. Ма защо ти не летиш? Аре бе, лети. Ма то вече мога... Защото аз не съм си влизал в Майнкрафт от бая време и не знаех, че се дропват мисъл. Няма друга. Трябва да се събера малко тейте. Ела тука бе, буу! Ела тука, моля те са. Хайде. Ромео и Жулиета. Той има... Ау! Тук имаше една игра. Мирай. Много белесно се даде. Мислех, че ще моля 100 часа. Вече имам пълния комплект за глице. И да се сбирам вече дърво. Не, сериозно, мале, как се разкрещях. Този вид дърво не е много хубав за къща, но става. И с него ще стане хубава къща. Сега ще събере малко пясък за стъкла. Няма да е малко ми бая, защото мисля, ще ми да имам много стъкла. И ще я построя на някой хълм. Да, аз точно това си мисля. Да построя на един хълм, за да може и да изгради някаква нещо като, стена. За да може да не ме припарват тия скелетите и зомбитата. За крипъри тя ще се оправя. Мисля. Много тук са големи дърветата, тъй че няма да ги режа до края. Да ги режа. Няма да вземам до края. Тук долу има. Да няма да го изпусна. Даже и долу съм изпуснала малко. Ето е. Аре. Така, сега малко гъбите си. Това се чува като дърво. Сякаш чупа дърво. Give me all your money! Hey! Ето ти другата. Какво ми тая? Чай сега трябва да реша къде да ми е къщата. Сега се заселя тук в тази пещера. Не ми изглежда толкова зле или па... Не, много е зле. Тук само ще взема кола. Като малко дълбочко става. Ето. Малече едва дето е необработеното дърво е много грозно. Ма като го обработя, става много хубаво. Направо като приказка става. Сега вземам си малко дърво. Правя една кирка. Мисля, че чувам скелет. Да ми се причува от водата. Ето.
бед да си приготвя още сега. Тук някакви навън плещят. Хайде, още малко. То не е малко. Я дали отдолу има? Не, това е вече това е вече Cobblestone. Сто часа ще пе един крафтинг тейбъл смутен. Сега трябваше да събера малко Cobblestone за фурна. Ей, даже може и тук да ми е първата нощ. Да. Малко ще го оформя. Прича горе-долу на къща. Само че де да е вратата. Сетих съм. Трябва малко дърт. Да, точно е те. Точно така ще седи. Бра. След това ще го махна. Добре, също става. Защото искам да не е така, ще тръкна, ама... ще на две врати. Това дърча го забагам. Сега кръстим тейбъл ще му изкопая на място и тук. До вратата ще. И крафтваме една врата е така елегантна. Аз честно казвам, много харесвам вратите от това дърво, защото те просто са ужасно яки. Тук се разполагам вече. Тук ще завърши първи епизод. Жалко, че не стана нощ. Или по-добре. Малко да запуша към това. Така. Така ще изпълна здравейте. Да си е симетрично. Малко симетрия. След това половин час ще обработвам тази къща, зато и просто ще спра клипа за малко и ще продължа. 1, 2, 3. Добре. Тук малко го разширих. Даже вече става нощ. Ето. Тук му с работи да сложа това. Направя един чест. Само ето, аз се знаех, че няма ми стигне за чест. Така, чест. Даже 2. Събера всички чайта ми. Къде да ги сложа? Не става симетрично, но просто много се дразна като не е симетрично. Просто много се дразна. Хайде сега. Така. Малко на... се изкъпа. Сега. Това беше за видеото, приятели. Радвам се, благодаря, че се присъединихте. Изгледа направо на смеча накрая. Всъщност аз имам още малко минутки. Ще направим вече... Ето. Ще ви посрещна с глава, ще ви изпратя. Надявам се видеото да ви е харесало и моля ви не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа. И не забравяйте, че мога да почна да снимам и на Piercing Blow. Затова моля ви не лефтвайте и до скоро!